ЦСКА 1948 надигра с 3 на 2 тима на Струмска Слава в приятелска среща играна на стадиона в Требич. Победата не дойде никак лесно за възпитаниците на Валентин Илиев, които рано-рано се оказаха изоставащи в резултата след точно изпълнена дуспа от Александър Аспарухов в 9-та минута. Червените все пак стигнаха до равенството преди почивката след точен изстрел на Николай Минков. През второто полувреме двамата треньори направиха множество промени в съставите си, а ЦСКА 1948 поведе след час игра с попадение на Петко Петков. Тодор Зюмбулев изравни за Струмска Слава с красив изстрел отдалеч в 81-та минута, а Андон Гущеров отбеляза победното попадение за софиянци 6 минути преди края на редовното време. Номер 7 Николай Минков и с този техничен диагонален удар изравнява резултата. Много добра атака на ЦСКА 1948 в тази 37-ма минута, завършил с точен удар на Николай Минков. Така резултатът тук на стадиона в село Требич е изравнен. ЦСКА 1948, Струмска Слава Радомир 1 на 1 след попаденията в 9-та минута на Александър Аспарухов за тима от Радомир и на Николай Минков за... Грешка обаче сега при изнасянето на топката. Възможност за ЦСКА 1948. Петко Петков подава на Андон Гущеров. Ще бъде ли това второ попадение? Твърде избяга топката на Гущеров, който връща сега на Петко Петков. Удар на централния нападател и това е 2 на 1 за отбора на ЦСКА 1948. Отлично изпълнение на Петко Петков от воле с диагонален удар. Намери незащитения ляв ъгъл на вратата на Струмска Слава и така ЦСКА 1948 стига до пълен обрат в резултата. Разбира се, адмирации за центрирането на Андон Гущеров. И така в 59-та минута ЦСКА 1948 стига до пълен обрат в резултата, като голмайстор е Петко Петков, играчът, който вкара 10 попадения за... Удар сега на Костов и това е 2 на 2. Отбора на Струмска Слава изравнява резултата след този далечен изстрел в тази вече. В тази вече 79-та минута Тодор Зюмбулев от отбора на Струмска Слава изравнява резултата. Брата на централния защитник на ЦСКА 1948 Евгений Зюмбулев се разписва 11 минути преди края на срещата. Така веднага след изравнителния гол на Струмска Слава отново почнаха да нападат по-масирано и в този момент ето го и третия гол в тяхна полза. Не, при това има нарушение обаче. При това има или гол. В първи момент, извинявайте, не се ориентирах много по реакцията на главния съдия. В крайна сметка ЦСКА 1948 само 2 минути след като получи изравнителен гол отново излиза напред в резултата. 3 на 2 за възпитаниците на Валентин Илиев. Голмайстор Андон Гущеров. Един от най-резултатните.